Сепаратистка групировка Обединен фронт за освобождение на Белуджистан пое отговорност за отличането. Освобождаването на дипломата е станало на 50 км южно от Квета. По данни на полицията, Солески е болен и изтощен, но състоянието му не застрашава живота му. Обединения фронт за освобождение на Белуджистан постави като условие за живота и свободата на Солески освобождаването от пакистански затвори на 1109 мъже и на 141 жени. Този ултиматум изтече на 18 марта. Чуждестранна гражданка бе задържана от митнически служители на летището на град Чанша в югоизточната провинция Хунан при опит да внесе незаконно в Китай 1,5 кг хероин, укрит в копчета, предаде Синхуа. Големите количества копчета в багажа на жената събудили съмнение у митническите служители на летището. Те отворили багажи и открили 18 рокли, всяко от които с по около 30 копчета с диаметър 2,5 см. След като щупили едно от копчетата, открили в него найлоново пликче с бял прах. От всичките 491 копчета, служителите извадили общо 1512 грама хероин. Националността на задържаната не се съобщава. Чухте новините в 2. Прогнозата за времето на Красимир Стоев. През нощта над страната времето ще бъде ясно. Минималните температури в повечето райони ще бъдат между 1 и 6 градуса, в София около 2. През деня времето ще бъде слънчево, около и след обяд топло. В сутрешните часове на места в низините с краткотрайна мъгла. Ще духа слаб вятър от изток-северо-исток. Максималните температури ще бъдат между 19 и 24 градуса. По крайбрежието на морето по-ниски, от 13 до 16 градуса. За района на София максимална температура около 21 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология към БАН. Хоризонт. This is the moment when the gods expect me to beg for help, but I won't even try. I want nothing in this world but myself to protect me.